Камъните падат от небето, капкане, на сърцето иска ми се ленче, тебе да живея. Ракийка има ли? Не, сега няма. А ти какво пи? Тук 100 грама водка с кола. Супер. И се напиле, човек. Да, знаеш какво бързо хвана, човек? Там, отзад, сега пана се подпрях, на тръба се подпрях. Центъра. Сега пана. Мога да разкажа в Романия. Има на време един лъв и един тигър. Сутринта към 9 се събуди зимния сън, за мен пеша до Варна. Обаче забавят колата. Нямало бензин, нямало... Вале! Има на време два питбула и един лъв. Обаче сутринта към 8 часа се събудиха и поскочиха от леглата, матраци и така да чили кой ще по-желае. И скочиха нагоре. Лъв и лъси спрямо мотор Хонда. Западаха, отиха на Варна и пукаха предна гума. И панаха и направо се въргаха и дим да ги няма. И пукаха пап. Нямам пари да пия един чай да пия някъде. Ако пия кафе няма да спа. Благодаря за вашето внимание, за добро настроение. Ето мъжке. Ето заповядай. Искам да го взема на клипа, как ти давам. Ще покажи го на клипа. Ето. Да си вземеш един чай. Никакъв проблем. Нали? Да си здрав. И ти? Айде.